верна политика. Какво искам да кажем? Ние всички знаем какви са достоинствата на Петър Волгин и на екипа му в деконструкция. Какво губим с спирането на деконструкция? Но въпросът е какво трябва да направим от тук нататък, за да защитим реалния плурализъм в електронните медии и в обществените медии въобще. Защото в момента наблюдаваме и в БНТ, и в по-малка степен в БНР псевдоплурализъм. Има преобладаващо присъствие и в дискусионните предавания, и в публицистичните предавания на представители на управляващите, министри, депутати, десни анализатори, поддръжници на властта и на статуквото. Това го показват изследванията на Института за модерна политика. И именно за това деконструкция се явява един контрабаланс и предавания като деконструкция, защото дават трибуна на легитимни гледни точки в обществото, както каза и самия Петър Волгин, или, ако не се лъжа, Александър Симов. Неща, за които говорят хората на улицата, неща, които обаче за отношенията с Русия, за лявото, за съдбата на БСП, ако щете дори, за корупцията, за кризата в десницата, които намират малко място, слабо отражение в останалите предавания на обществените медии. Това е факт. Именно предавания като деконструкция са ценни, защото гарантират истински плурализъм, а не псевдоплурализъм. Какво от това, ако има 10 представители на десницата и 3 представители на левицата в определен период от време в дадени медии? Това също се прои за плурализъм, но то е псевдоплурализъм, нали така? Значи трябва да има баланс. От тук нататък аз мисля, че освен, че трябва да протестираме за запазването на деконструкция и връщането и в ефира на БНР, но много повече хора. Трябва да се създаде някаква организация. Малко сме в момента. Това е първото. Второто е, трябва да поставим, освен да продължаваме да искаме оставките на генералния директор на БНР и на сегашното ръководство, оставката на председателя на СЕМ също така, който вече шести мандат управлява регулаторния орган. Това е едно време, през което България падна с 30 места, мисля, че в класациите за свобода на медиите на Репортери без граница. И третото, трябва да организираме дискусия, серия от дискусии за бъдещето на обществените медии в България. Като начин на финансиране, като редакционна независимост, като позиции, ако щете, да бъдат по-прозрачни вземаните решения там. Така че има много работа да се върши. Мисля, че е поставено едно добро начало, но трябва с ентузиазъм и с повече организационни способности да продължим напред. Благодаря ви.